възложения ми мандат с указ номер 54 от 12 февруари 2026 година ви представям следния състав на служебно правителство. Заместник министър-председател и министър на правосъдието Андрей Янкулов. Заместник министър-председател по европейските средства Мария Недина. Заместник министър-председател за честни избори Стоил Цицелков. Министър на финансите Георги Клисурски. Министър на вътрешните работи Емил Дечев. Министър на външните работи Надежда Нейнски. Министър на регионалното развитие и благоустройството Ангелина Бонева. Министър на транспорта и съобщенията Корман Исмаилов. Министър на труда и социалната политика Хасан Адемов. Министър на отбраната Атанас Запрянов. Министър на иновациите и растежа Ирена Младенова. Министър на образованието и науката Сергей Игнатов. Министър на здравеопазването Михаил Околийски. Министър на културата Найден Тодоров. Министър на земеделието и храните Иван Христанов. Министър на околната среда и водите Юлиан Попов. Министър на икономиката и индустрията Ирина Щонова. Министър на енергетиката Трайчо Трайков. Министър на електронното управление Георги Шарков. Министър на туризма Ирена Георгиева. И министър на младежта и спорта Димитър Илиев.